всъщност това е артистичен ми псевдоним. Аз се казвам Вандерлей. Вандерлей Дебелио. Преди година, точно преди година, юли месец, в деня на финала на световното първенство, се озовах в село Голямо Мисово, в русински Лом. Там бях с двама приятели, момче и момиче, с цел да обиколим този природно-исторически резерват. Още същия ден, семейство, което ни приюти, тъй като ние бяхме с палатки, с раниците, ни разказа за черния щъркел. Той всъщност няма нищо общо с тази история. Така и че видяхме черния щъркел, което било нещо много рядко, много специално, много важно, било страхотна поличба. В крайна сметка тръгнахме по лома на следващия ден. В един момент стигли до края на село Голямо Мисово. Оставихме Сена, тя носи това екзотично име, макар да е българска. Оставихме Сена на края на селото и казахме, ми знаеш какво, ние трябва да се върнем си вземем цигари, защото не мога, тук сме сред природа, природен резерват, не мога да не пушим просто, как така да не пушим. И отидохме до местната кръчма. Там имаше двама души. Човека зад бара и човека пред бара, който беше очевидно пиян в 11:30 сутринта. Разбира се, пиеше мастика, естествено. И когато ни попитаха, вие сега за какво сте тук, и ние казахме ми за цигари. Добре, идете на еди коя си къща, потърсете там. Еди кой си, той ще ви даде цигари. Те са контрабандни, най-вероятно са фалшиви, обаче се баси яките цигари. Казахме, окей. И ни питаха, добре, какво правите? Защо сте тук изобщо в това село? И казахме, ние тук обикаляме. И къде сте тръгнали сега? Ми искаме да тръгнем по реката. И то с пияния каза, о, не, само не по реката. Казахме, защо? Заради комарите ли? Ние сме се приготвили добре, имаме спирали, с които като палим, като се разпълнем палата, ще ги гоним. Ще се напръскаме целите, ще миришем гадно, обаче пък ще ни е готово, защото няма да ни казват. Разбрахме предната вечер какви са комарите, всеки от тях имаш отделна физиономия и лична карта. Те избяха истински поданици и плащаха данъци след това. Не, граждани, извинете, не поданици. Така или иначе, те ни казаха, ми всъщност не е това проблема, не тръгнете оттам, тръгнете по пътя. Защо? Питахме ние. Защото там има крава стръвница, каза този трезен зад бара. Моля, каква крава? Стръвница бе? Стръвница, кое не разбра? Как така? Не знаем мечки, стръвници, знаем някакви други животни, дето нападат хора, но крава стръвница сега. Използвахме глагола базикаш се, а не е баваш се, защото сме все пак друг край на България, не знаем какво значи това там. И така или иначе, той каза, момчета, това е дива крава. Казваме, как така дива крава? Ами е така дива крава, добре, какво означава нещо, болна ли е, подивява? Не, ръга хора. Това прави ли е стръвница? Стръвница те, дето ядат хора, дето ги... Той каза, не, нали знаеш там Испания? По Испания. Нали знаеш едни улави, дето бегат? Къде бегат? Бутини крави. Ама това са бикове. То също ма е женско. Ама, как така? Дива е, бе, момче, дива е. Добре, за какво държа, защо не е за коля? Не става за ядене. Ами за какво става? За доене? Добре, как я доят като е дива? Тя си познава господаря. Сега, не искахме да вярваме в това и аз, разбира се, исках да се покажа много интересен, много забавен и казах, казах ти Яворе, че трябва да си вземем пиратки. Той спияна каза, каква пиратка? Това толкова диво, че ще ти навре пиратката влезе и пак ще наръгне. Честно казвам, стреснахме се, обаче тогава Яворе ще той пък да бъде устроен и каза, ние пък ще покачим на дърво. 600 кила няма дърво, което да го издържи. Това като те джасне веднъж и си долу и си под рогата и си край. Окей, добре. Сега отихме при Сена и казахме, Сена, знаеш, те казаха ни тук за една дива край, така, човек, бабата си. Казахме, всъщност не се е баваме. Тя до последно си мислила, че искаме да я стреснем. Тръгнахме ние по лома, там някакъв голям мобилен оператор, правил някакви мостове, пазим природата и се отдаваме на една прекрасна, огромна поляна. Знаем, че само след едни 3 часа и комари и коприба
Ще намерим голям мисовския манастир, в който има запазени стълбици от 13 век от Второто българско царство. Супер, супер, супер. Изведнъж чухме звън на крава. Колко? 1 минута. Само 1 минута. Много ще съм бърз. Много ще съм бърз. Ако е минута и 20... Не, даже вече. Изведнъж чухме звън на крава. Трябва да ви кажа, че аз явно пукнахме нагоре в гората, а Сена в този момент седеше блажено в своето зрънчо. Остави зрънчото и хукна нагоре. След около час решихме, че сме в безопасност, не чухме никакви звън на крава и едва тогава при очите на трима ни изникна картина как те седят 1 година по-късно и си казват: леле, имаше едни бълъци от София. Те чукахме за една крава и ги гледахме. Какво се оказва обаче? Оказва се нещо много важно. Преди няколко дни, на 20, съжалявам, на 25 време на най-интересно. На 25 също 26 юли се навършиха 1200 години от победата на хан Крум над Никифор, първи гений. Поради това, тъй като знаеш, че е някаква голяма важна кръгла годишнина, заради която Божидар Димитров ще издаде поредната си книга, направих много сериозно изследване и се натъкнах на един извор, който всъщност никой не е благоволил да преведе, дори някакси го приемат за жълта такава хроника от типа на средновековен шок. Какво се оказва? Теофан, ама не Теофан и не неговия продължител, а продължителя на Теофан, изповедник, когато разказва за тази битка, има един пасаж, в който съобщава, че българите ползвали специално обучени крави, които на пръв поглед не представлявали никаква опасност за противниковите войска. Те мушкали войската, по този начин войската изпадала в паника, те ги атакували от склоновете, всички знаете там предните части, задните части, знаете тази история за Никифор, на здравицата, която дигне и прочее. Но най-важното е, че след убийството на човек, българите убивали кравата. Разбира се, че има поука и поуката е, че Божидар Димитров ще издаде следващата си книга, която няма да се казва българите първите европейци, а ще се казва българите първите хуманисти, защото ценяли човешкия живот. И не може да допуснат една крава да убие един човек, тъй като ще да убие и втори.